продължаваме поздрав специално от Ларго за Тюи Свебията, за най-големия приятел, лично и за кръстника, за цялата компания, живи и здрави да са, и за кръстницата, която носи 1 килограм злато само на врата си. Нека да е жива и здрава, нека да има още 200 килограма злато. От душа ти го пожелавам. Шабан Шаулич. Айде една песничка на Шабан Шаулич, майко учи. Която песен ти искаш? Шабан Шаулич. Не Шабан Баранович. Най-новата песен на Шабан. На здраве, бате. Живи, здраве. Села, нужда ли? Дали има около ни свике месец? Или зелени само, леко кике. Подуйда. Още малко, още малко. Yes. Край. Нали пишем. На здраве, Ларго. Живи ли, брато? Никога ми не си дошла. Изговор съм само кажил и за нашно сречника, но живот това